Деветка? Напреде. Айде бе! А? Ай, Ранче, на коцата ако искат. Позади, изключи, ай, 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 ран. Да? Аз искам, те напрети ми на мен една. Е, как се избрах, да, па? Много не е драго, да изят много. Мале, а, там, па? А, чудесно. Екип. Тони Бейкър ли се? А, да, да. А, ви дома ли? Айде, я ще дойде. Айде. Къде? Ама да ма? Диона. От 7.15. Утре. Виж и Боку ти побърши. О, трябваше тези мачове са. Напреги от 6 часа. На ладийка. Да, след обед е по-добре. Стънва се късно, има време. Оня път с орлетата беше от 6 часа. Идеално, идеално. От 12 часа най-голямата жега. Като им направят една загревка, они са каталасали. Мите! Мите! Топки летат, кой не се знае. Топки летат, да. Всеки трябва да си знае неговото. Трябва да пише му. Мите, да пише му. Дейвид, да пише му. Събрахме. Се настаняваме. Кога ти? Дай едно тук. Не, аз съм на биричка. Дали са ще отворят преди в началото на матча, за да може да готова да ги започваш да видиш. Не е да се не така да ги видиш. Какво ще кажа? Тук сме всички от Пирин. Те, които са родени 2001, са най- така важни. Не се пресняйте. Здравейте, мадам Деси. Здравейте, мадам Деси. Много мило, благодаря ти. Ами ние сме на матч на Батково, той и докъм 1 часа ще си бъдем в вече Таляново. Ако и вие сте си на линия, аз ще си извънна, ще мина да познава ванката евентуално, ако искаш да поритаме малко. Да. Или ако па е много жега, после добед. Не знам, защото постане жега. Знам, ако искаш да се видим тогава след обед. Да. След обед направо, ако сте си в града, ще ти звъна към 5 часа примерно и по един сладолет, по нещо, по друго, по едно мачле.
Може да се видиме. Окей. Добре, деси. Ще се разберем. Добре, благодаря ти. Хубав ден. До скоро. Чао. Ще дойде ли? Не в жегата. Ще се добят. Даже ще видим, може да вземе на все. Той има ли банка тук? И той няма ли толкова? Не знам. Взима. А да е ръкът си тук. Мента, що ме обяд? Мачо, колко е? 2 часа един? Час и половина, Иса. Е, докато ми чакаме. Нали позиция на гражданане? Докато мина час и половина, аз ще стане след обяд и ще го вземе. Ма ти имаш леска имен ден, бе? А? Честит имен ден. Да си жив и здрав и да станеш голем футболист. По-голем от бъде. Вчера бехме на тренировка. Запознай се с почти всички. И тата там има един Георги от 11. Може и да си обрена тук. Бе тук, бе, урлета. Ей, как ги пускат да се будят? Айде, юнаци! Мене ме спанаха там на тренировките, лъжахме се. За нашите. Спанахме и ме болеше кръка много. Излъгах го, удари града. Да. Така, какво си ние почнем от ясно? Тепах се като куча, като риба на тушо. Шестона са шишенка на бата. Забравяй си го на другото поле. Аре, бе! С тази, а? Последните минути. А ти правя така бата да бъде там, и след това ние да бъдем тук и бата да бъде тук, така ли? Да, на полетата, браво. Браво, обратно. Виж как дърча го мето. Ето кампус. В жуто кампус. Брат му на... Колко ще играе тендера? Павианка. Павианка. Той играе са, бе. Да, той играе. Леле! Бати срещу брата на Коци. Ело е, един има Коци брат и други има Коци брат. Ето те, тате, брата на Коци бие убийствени удари, така че брата трябва да внимава. Що, тате, знаеш ли? Хай! Тате, знаеш ли, че това... Младът на Коци, Коци ми разказа, че на него... Само пири! Оле! Коци му е Калян, му е Коци. Абе, гледам тук! Ме разбира на Коци, му е Коци. Тя му е било... Ево той я, той кричи много бързо. Той се казва Донин, нали? Донин. Да. Той прави стъпъдни басовете на. Де си искат тъча за това? Не язва. Дай, Бошко! Браво, да пичуе! Добре, добре, само е така висто. Е така висто, зелени. Е така висто. Лицо ви много. Много ви подлицо. Стаси, като топнам, се раздвижа. Като топнам. Ти я слушай, я слушай.
Браво, Ленка, бе! Стас! Айде, Мишо, бе! Е, къде ти е вратара, бе? Браво! Давай, Алекс! Играй, играй, браво! Оп, оп, е! А, добре. А, даде! Фал! Не! Браво! Това кой? Ванката или Митът? А, Митът е това. Не! Ей! Мачо! Гошо! Аре, бе! Не! Браво, браво, представе! Браво, Стяро! Гоше! Браво! Доди! Ги останем без глас днеска. Идва! Браво, играй! Айде, Дени! Не, какъв я мога. А, не, не, не. Взимаш я! Взимаш я! Браво! Взимаш я! Калянчо, как тича и как бие? Дони, боли то! Антонио! Лошо! Играти! Удар, бе! Удар, бе! Игра се, иначе! Ето това, гледай как тича като тича в дивана. Гледай го като кърлиш. Боди! Виж къде ти да вратара, но бъде да вратара. Да, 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 да убият това си. Не си раз. Добре, тъч, видял. Добре, добре. Айде, хората, е, айде! Ремо! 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 Червен! Е, страничния! Ай, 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 браво, Дейвид! Леле, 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 леле! Още, още! Още! Браво, Митко! Браво, стреса, кута! Дали си първи дъжа, ще взема всяко много знаеш? Ради Бачев. Добре, добре, добре. Браво! Ай, наци можете, айде! По-добри сте! Само Пирин. Е, тя ситуация беше златна, направо. А, Болевски беше жилите. Ай, сгъси, айде! Нати сни, Никола! Нати сни! Само Болевски. Айде, Никола! Здравейте! Добър ден! Да! Натискай! Браво, Митко! Това си е! Яло!
Ео, ео, отзад си излезем тук. Кой тича най-бързо тича? Коя, коя, браво! Хайде бе, Емиле, премори се, бе! А, не може, виж, е, видели? Хайде, изгаре! Пече се! На 200 градуса, от фурна. Само двора на Дони. Не така, бе. Ти да само, нали сте всички приятели? Не. Е, не. Утре ще сте. Е, ние сме приятели, аз това така казвам. Еми, не. А, ти на по-приятелски. Аха! И двата се казват. Курс, ви. Натисни, натисни! Само гледате там. Не, това е чудо. Не, това е чудо. Това беше засада. Засада! Да биде, биде. Засада! Виждате, петима човека да минава отгоре. Ай, Никола, Никола, где? Да, бъде, той стърчи там. Айде, Никола! Браво, Миша! Обари се, дай! Браво! Червен! Червен, бе, червен, бе! Ринат, Ринат. Айде, не се обаш. Судите са свестни, най-се... Ай, да паза челото, да върши малко. Искам да имаме корнер. Айде, бих. Може се пътам. Дай ми се пътам. Наша, наша, Митър, браво. Дани, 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 червено е, а то обърна. Даде първо червено. Ние да замесваме съдята. Червено! Зелено! Червено! И сам вика червен картон. Аз си бяхме този малко. Нищо! Защото имаме притеснение на тебе. Да, да. Браво! Браво! Първо дуспа да вия за нашите. Майко, мило! Браво! Дуспа, яс! Най-сетте! Ей, сега ще вкарат. Пресави ги бие, пресави! Не! Не го занимавай, не го занимавай, не го разконцентрирай. Бате дуспа! Не, толкова им трябва сега, само слушат. Те са на такава... Хайде, Тео. Ти си мириш за Тео. Добре да бъде Дейвид.
Браво! Браво на симулацията на Бен! Браво! Браво на симулацията на Бен! Браво! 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 Искам класика! Айде, класика! Как продължавате? Хайде, Нико! Натискай, натискай! Браво! Браво! Браво, Божидаре! Браво, Божко! Браво, Божко! Точно така, Божко, изгони го, така, изгони го, изгони го. Опа, добре, добре. А така, а така. Пускаме! Не, окърнеш. Добре, добре. Калян като има хубаво да се взема. Хората, хората! Среща го, среща го, Божидаре. Обърня! Ще ти бъде призиор на другия път. Стига, Варя, толкова. Ай, Мити, браво! Папа, так? Тонки ти да да уче не така, бе! Митко! Препречване и следя. Учат това, дето не трябва да учат. Да! Това, това го знаят. Това, кое не трябва да се прави, го знаят иначе. Това, шо не трябва да правят, това правят. Това правят. Дати сливо, дати сливо! Браво! Дай са на Динко, дай на Динко. Няма. Хайде бе. Добре, момчета. Хайде, махнах. Браво! Дай, да. Дай, да. Дай, да. Дай, да. Дай, да. Играй! Играй! Шут! Шут! Шут, бе! А, бе, Тео, бе. Трябваше да биш отдали. Пак! Ако имаше дис по сали, ли? Не, не, душа. Си е тези дисни. Ай, Мити! Ай, браво! Каталисон! Катка е Уолкър! Заместил Ендерсон! На червен картон! Айде, мина! Мина! Дай! Дай, айде, бе! Дай! Браво! Ура! Браво! Ура! Аре! Първото пръгаме не коса. А, не, бе! Първо време, два кола! Айде, си, бе! Една от дуспа, една от... Вратар стои на 5 метра от вратата, що това? Айде, момчета, още малко шампиони, айде! Дружте се! Ще печеля, ще печеля. Сега ще ми вкарам 5 голи. Браво! Натискай! Срещай, срещай! Дай, Донин! Виж, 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 виж! Спокойно, спокойно, Донин! Другия път, другия път, Донин, спокойно! Виго, Виго, браво! Браво! Снимаш ли я? Добре, Бошко, бе! Хайде, Божидаре! Уши един! Хайде! Гол! Браво! Браво! Ура! Ура за три! Яко! Яко! Е, това е!
Браво ти, човече! А упал се прави здрав. Направо! Не е истина просто. 3-0 първо по време, шо това бе? Хайде, юнаци! Браво! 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 Хайде, Пирин! Да, продължавате! Първо по време 3-0. Натисни! Браво! Еле, я пимате гол, ста ура. Натисни, натисни! Излез! Излез! Ба, Никола! Браво! Ба, Никола! Идва! Чеби си, бе! Як ти не ставаш? Пани го, бе! Сентело! Добре, хитро, хитро, точно така. Тънко, тънко. Добре, добре. Алекс, спокойно, Алекс. Ей! Водите, ей! Без нерви. 3-0, спокойно, 3-0, спокойно. И виждате там са три момичета, точно 3-0. Не, не е лякко на 5. Вижте, три момичета, 3-0. Не е ли кръзил? Саша ще им карат 3-3. Значи на полувремето имате си, да ги надъхате някак си, вашите хора ще се жара. Наистина. Моля ви. Те са си приятели, бе. Моля ви. Само баб. Хайде, момчета! Да. Кой е на центъра, бе? Малилуш. Добре, добре! Другия път, пич! Браво! Браво! И аз? Не, не. Хубав удар. Браво, бе. Защо? Ей, тате, едното е часовник, другото е лента да си е по там, може би, не знам. Няма да слушаме глупости. А, не, едното е часовник за мача, другото е часовник за продължение. Защо съм нещо да слушам вас? А, не, те спират часовник. Не знам, да. Ще видим после като ми на пуска. Браво, Емка! Браво, Емка! Аренка! Играй! Браво, Емка, бе! Оли! Дай си уявка, си ги си ги, добре. Мано, 11-ката е 2-1. 11-ката е 2-1. Браво! И там са две главички. Само хвърля вътре. Аре, Вадя! Ще тренай! Майко, там се знам. Добре, добре. Браво! Деветката! Деветката изпуска всичко. Не се, ме айде, Дейвид, бий го, Дейвид! Донин, бегати! Е, Донин! Тичай назад, бе! Гоше! Браво! Добре, пресаве! Ще се си изважа и другите, добре! Можете! Червен! Да, ме, той нещо не е участ. Дони... Така, грешка. Ой, отново изпуснал, продължай да тичаш. Тира, тира. Сега не е бил. Дерби. Хайде, Никола! Хайде, Никола! Играй! Играй! Слушай, хайде! Не става дума. Не може и за малко. Не